Аз съм Кунг Фу Панда БГ и днес ще играем FIFA 16. С мен Калата Гейминг. БГ. Аз съм с Барса. Да. Италия. ПСЖ. ПСЖ не са от италианска лига. Но ми гръб. Вау, те имат много яки екипи. Що не беше с розови? Суарес. Добре, хора, аз съм Крисо Гейминг БГ, ще ги гледам този матч. Ювентус срещу Барса, интересно. Квадрадо. Квадрат ще пусна, защото аз бих пусна, не. Формацията не. Даймонд. Формацията не. Така да го пусна. Да, аз бих си избрал Даймонд също. Аз не си избрал. Стораро. Ба отпред, ба по средата. Сами Кедира. Да, естествено обаче ще сменим формацията. Да може. Аз за малко ще взема мястото на Галата, той за малко. Сега ще дойде. Нека направо. Перфектно. Три. Аз съм супер. Оба по средата, Маркизио. Той ми е по средата. Сега тук да ти дойде тук. Извете. Кедира на Квадрадо. Да. Ще поиграя, ясно. И Манджуки ще наместо на Мурато. Не ме ги размени. Къде е Мандуки? Мората на Манджуки. А така, браво. Готов си. Започваме и... Няма нищо. Чакай, това е. Айде, започвай. Чакай! Започвайте какво? Не бивай. Не. Legendary. Това няма смисъл. Дион, така Ювентус. Айде да... Не. Моя канал няма да правя такива неща. Ако ще и посмъртно да е. What? Не. Не мога да гледам. Ювентус, сега хора да знаете, аз ще коментирам. Ювентус срещу Барса. Лео Меси. Дали ще има рейдж? Добре. Ай, Меси ги прави луди. Ти ще се отваряш ли? Господи! Не. Той ме бутна мене. Жест картон за Лео Меси. Не, това е фал. Това е. Той е Меси е спомня. Да, Меси. Да, мен ме бутна. Аз спънах. Оп, съндък. Хора, този клип няма да бъде в моя канал, понеже забравих да си пуснете телефона. Манчкич! О, майко мила, какъв пропуск на Манджуки. Жал ми е за тебе. Как ще Браво! Браво на браво. Аз съм свикнал с тя екип и ми е много добре. Що бе, то няма значение. Не трябваше там така да спомня. Червен, моля те бъдете. Жълте! Това е за тебе, бе, човек! Да. Не е червен. Жълт за тебе. Да, ама не е червен. Как ще се засилим без Аз си мисля, че той трябва да... че той иска да е червен. За него. Чакай, аз малко се обърквам вече. Буфон. Не трябваше да се хвърля. Слон. Айде де. Айде, хвърляй! После той се е бавил. Айде са! Опс. Опса! Келини! Джорджи Челини. Келини! О, страхотен пас към план. Това беше с Хикса, не знам за какво пас говориш. Дълъг висок. Дълъг. Да, Хикса е за дълъг. Хуан Квадрадо! Страхотен Хуан Квадрадо. Велики Хуан Квадрадо. Майко. Давай кава. Опс.
Опса! Ой, ще биеш. Кой да се стреля? Добре, че вратаря ми е добър. О, браво, видите. Не, кой знае колко велик. Айде Малко де. тенс. Айде, ще рейдне топката. Ай, То времето не тече. тече. Просто го показвам. На FIFA 15 го показва. Поне на телефона. На телефона, да, обаче... Айде, мора спаси! О! Добре, че се метна. Браво. Видяли? Маркизио. Ще изстрела за Ювентус. Няма запас. Са, гол. Не ще бъде гол. Кара автогол. О, не! Джорджи Килини. Не, това не го. Май сме 0-0. Нали? Ама Аз Дани бия ще по ме бие, статистика. да. Ето, той Франция биха Португалия. Обаче Португалия биха, нали? По принцип да. И същото ПСЖ, Манчестър Сити, равни завършиха. 2-2. ПСЖ биха по... Добре, да. Гледай го. Стига де. Така прецакваш играта. Ти ще ме биеш, аз не съм сега. Той Погба! Его. Пол Погба. Гол Погба на... Гол Погба. Гол Погба. 31-та Гол минута. Погба. Абе, Да не записва. да записва. Види, че играеш на Ювентус. О, Погба, бе, лежи. Тони Мартини всичките. Игре. Упс. Паче, Като прескочи. ами Кидира. Упс. Пике. Не има се като пас. Пике. Стига бе. Упс. А, Това беше мазно. много мазно. Суарс. Забучи. Ночи, дай. Браво, моето момче. Мамредни се. Оф, аз ще седна. Айде, подай бързо. Пак ще би. Айде, би. Ама, това бъде. Колко пас трябва? Колко добре играе. Да, с Ювентус играе по-добре. И без това си има засада, така че. Това си е доста. Аз ще те спам. Да. Искаш да се опитам да спаса. Не. Аз знам как да... Аз обаче не знам как се бият дъски. Аз знам как да ти я спаса, поне така мисля. Не знам. Ще бие вляво! Този път ще погледам наляво. Ще принципа така на това. Ти на къде? Серхи Буцкет. Не пасна, бе. Браво. Упс. Това беше фин. Манджукич обаче. Упс. Манджукич. Ето Манджукич. Браво, спасява. Браво, направо. Браво, направо. Ужас. О, да лъжа. Браво, направо. Я? Няма да заснеме. То. Ще го направим на 2 части. Да. Ще го направим на 2 части. Какво? Защото съм пич. Сейшена обаче 50 на 50. Куба. Значи. Куба. Кала! Това не беше нужно. Аз си грешка. Какво правиш? И аз не знам. Абе имало е фал, бе. Чакай, искам да те насувам. Давай. Бия с Куба. Ми даде. Точно. Пол Погба. Ега не прескочи врата. Все пак е бил пак добре. Да. Пак? Къде беше? Jordi Alba е пасъл.
Той беше гадно. Мога да ми взима топка. Малко илюминати. Така, топка за Манджукич. Ювентус. Ау! Топка за Барса. Да, няма веси за топка. Много е добър. Дава лошо за Ракитич. Еми! Ракитич Милекитич вика. Juan Cuadrado намери Едго Маркизио. Опс! Трябваше да центрира Маркизио, но решава да стреля, но браво спася. Това е вратаря, това е Стига де! Писна ми значи, той е Клаудио Браво. Добре, 1-0 ме устройва. Само ако вкараш и бата човек. Манчо скача! За малко, дами и господа. Дами и господа. Браво. Браво на браво. Кит. Какъв е този шут, бе? Суарес. Излезна от игра. Ти след топката видя, че все пак нещо пред вратата и вероятно ще да пуши. Еми, няма. Първо вземеш за някакъв Илюминати комфорт. Значи. Подай бързо. Подавай си. Подавай си. Застрели. Джао и ти Иначе беше добър и Искам ли да вкарам? Да. Усещаш, че Айде. вкарам. Не, нямаш как. Не, това няма как. Аз за това ти казвам, няма да се правим. Ще има по-голям шанс да вкарам. Скачам! Стига де. Джао и ти фон за топката. Айде. Не, да ще кажа. Добре! Меси! Так ме бих той. Ма ти как я избомби, как те видях, как ще да. Айде де, Погба. Ба, много добър. Аз си спънах боя. Ба, толкова добър. Айде! Засада! Yes! Имаше засада. Ти ме спаси засадки. Какво да направим, че има засада? Няма да се. Това мажно ми взе топката. Мората. Опс! Мората! Стига де, значи. Ще правим финт. Оп. По-добре не дей, ами почвай да играеш. За това ти го говоря. За това. Стига де, човек. Той се Спри. да подаде, обаче. Като направих финта и ми избомби. Евра. Добре, има Жорди Албърс. Полити се. Да, значи ти се спи. Не се! Стига, аз искам да стане по-интересно, да стане 1-1. Стане по-интересно. Стигна и до дус. 14 минути, Дани. Еми, значи ще направим клипа на двете. Стига де, човек, спри. Обърках iHix. Личи си. Ма то за какво тя? Запас. За кое ходиш? Аз ще центрирам, ще вкарам мина. С и кратко ли се центрира? Маркизио? Добре, Маркизио? Маркизио е това. То браво днес се... Той ще човек на мача. Ма верно. Той е браво, просто днеска е похожа от картон на Меси. Скачам! Добре, браво. Скачаш, да. Суарес. Да, ама подавай. Сега не Подавай. подавай. Няма никой напред. Ама трябва да подаваш.
Топка за Погба, но не достига до Погба. Изчерано.